Здравейте, казвам се Иван Скипарнов и съм професионален фитнес инструктор. Здравейте, аз съм Светлана и също съм професионален инструктор. В това видео ще ви покажем кръгова тренировка със собствено тегло с определени повторения, които могат да варират според физическото ви състояние. Тя стимулира развитието и усъвършенстването на относителната сила и относителната силова и аеробна издържливост. За напреднали може да направите в 5 кръга. За начинаещи пък е препоръчително от 2 до 4 кръга с 4 до 8 повторения. Руски напади. Основно упражнение за крака, като стъпвате напред и се усуквате навън. Стремите се да разположите тежестта на цялото стъпало равномерно и да запазите коляното на една вертикална линия с петата. Брейкденс. За вас сме избрали модификация на брейк движение във фитнес тренировката. От стоещата лицева опора, глезените се обръщат в страни и се явяват опорна точка. Едновременно с обръщането повдигате едната ръка и я разполагате на линията с опорната и изнасяте изпънат напред противоположния на ръката крак. Връщате в изходно положение и изпълнявате движението на другата страна. По-интересен вариант на това е: от същото изходно положение изнасяме крака в напад напред. След това изнасяме задния крак, изпънат напред и повдигаме противоположната ръка нагоре. Връщаме в изходно положение и изпълняваме огледално. Планински катерач. Застанете в положение за лицева опора, като поставите дланите в една вертикала с рамената. Издавайте колената напред бързо, като ги редувате. Тук ще повишите издържливостта, ще стегнете корема и ще стабилизирате рамената. Косък лек. Силово упражнение за крака, активиращо почти всеки мускул в долната част на тялото. Изпълнява се чрез прехвърляне на тежестта от единия крак към другия, при което трябва да се стремите да разпределяте тежестта равномерно на стъпалото на носещия крак и да изнасяте коляното в страни, както и да бъдете с възможно по-изправен гръб. Коремна преса чрез повдигане едновременно противоположни крайници. Легнете на пода по гръб, изпънете ръцете над главата, докато опрат пода и едновременно повдигайте едната ръка и трупа заедно с противоположния крак, като се стремите да докоснете пръстите на краката. След това се връщате в изходна позиция и правите същото движение с другите крайници. Високо вдигнати колена. Кардио упражнение, чрез което освен да тренирате издръжливостта, тренирате и коремните мускули.